Как се казваш? Мари. Занимава ли си се с пеене до сега? Да. Къде, кога, колко време? Ами, първоначално стартирах в училище. Направихме с моите съученици и обща банда. Добре, Мари, докъде смяташ, че можеш да стигнеш в X-Factor? Първо не мога да кажа със сигурност, защото аз самата не мога да определя точно. Здравия живот да стигна до финала, пък оттам каквото Сария покажа. Какво ще ни спеш? Ми, една от най-така любимите ми песни казва се You Give Love a Bad Name и е поздрав за цялата публика тук. Shut your heart! Don't smile, you got yourself. You promised me heaven, that put me at your hell. Change of love, gonna hold on me. Revenge as a prisoner, you can't pray free. Oh, you're the sun, yeah. Oh, there's a right to run. Тотално пупо. Ами не. Кое не? Аз не мога да бъда актрис. Просто... Мари! Аз съм като тресната от камион. Смачкана. Аз много се оплаших. Е така. Ти се опита... Това е някакъв ужас, разбираш ли? Това... Ти пееш като едно русо магаре. Нека да гласуваме, колеги. Аз мисля, че можем дружно да гласуваме. Да, така. Кой дава тон ти? Едно, две, три. Не! Не!